Така, здравейте, приятели, отново. Намирам се над Нея Ираклия в един квартал, който е близо до тази таверна Афитос. Някои от вас може би я знаят. Това место, в което се намирам в момента, е 1500 квадратни метра. В него за сега не може да се строи, но може да се сложат каравани и разни други неща. Вода и ток, разбира се. Т.е. вода може, ток не може да се вкара, но нали знаете, че има соларни панели. Интересното на това место е първо, че е близо до морето, до таверната. Второ, от тук има, за съжаление сега има много хубава гледка, но тъй като в момента има някаква мъгла, не може да се види, но е така, ако погледнем от тук, ще видим, че има някаква гледка надолу. Това би трябвало там да е морето. Така, тук много интересно на това место е разположението и цената, и това, че е много голямо. Значи 1500 квадрата и цената е само 35 000 евро. И освен това, аз малко по-късно ще кача и точно местоположението, къде се намира това место. Тоест, ще може на картата да видите къде точно се намира самото место. Ще можете да се съберете няколко човека, да си сложите тук 2-3 каравани и да си направите едно приятно къмпингче, в което да си почивате през лятото на много ниска цена. Така че, малко по-късно очаквайте и тази информация. Повтарям, цената е много ниска и на тази цена може да си се съберете дори няколко човека. Аз може би ще го пусна даже и към кемперийските групи, защото те също проявяват интерес. Така, очаквайте още места.